Талантливите деца от Art Atelier Донкези спечелиха множество награди през изминалата година. Те изпратиха 2022 с участие и награди от конкурса «Коледна звезда» под егидата на вице-президента Илияна Йотова. Конкурс, който се проведе в Тутракан и освен онлайн етап, имаше и присъствен, по време на който децата рисуваха на място. Ръководителя на ателието Елена Маролевска сподели, че е щастлив от успехите на младите художници, които всеки един конкурс стават все по-добри. Изключително съм щастлива и горда от представянето на децата. Те положиха изключително много труд, подготвяха се около един месец за този конкурс. След това, като разбрахме кои са класираните за присъствения етап, имахме буквално 5 дена за подготовка, нали, за следващия етап. Идваха, рисуваха всеки ден. Изключително много труд положиха и за което много им благодаря, за старанието, за упоритостта, за това, че не се отказаха и че преодоляха всякакви пречки, като напрежение, емоционален стрес, и им показаха всъщност кои са, какво могат, и това ме прави щастлива и радостна. От присъствения етап с награди се върнаха трето място за Мария Апостолова, трето място и за Алекса Велинова. Специална награда «Изгряваща звезда» за Ема Томова и поощрителна награда за Красимир Соколов. И най-голямата награда и признание за тях – наградата на организаторите на конкурса за цялостно представяне на децата, както и парична премия. Председател на журито е бил Валентин Георгиев, председател на Съюза на българските художници в Русе. С любов към изобразителното изкуство подхождат Краси, Алекса и Мария. Аз рисувах по темата с любов на Коледа и беше пейзаж, погледнат през прозорец. На преден план имаше зеленини, коледни украси, свещи, а отзад се виждаше, през прозореца се виждаше елха и майка с децата си. Предполагам, че всички харесате Коледа. Да. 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 А ти как се подготвяш? Има ли допълнителна работа, която вкъщи си занасяте, за да разучите цветовете или да разучите цялата композиция, която е в, така, в вашето въображение? Ами ние главно тук се подготвихме, обаче вкъщи трябваше да си скицирам самите идеи. Имах доста идеи и си ги скицирах. Обаче нямах енергия за вкъщи, защото и тук си е изморително, и училище. Ами подготовката става тук в ателието, като те първоначално ни дадоха трите теми, по които там трябваше да рисуваме, които бяха «Зимат от ръкан», «Коледа в бъдещето» и «С любов на Коледа». Аз сам рисувах по «Зимав от ръкан», като моята картина беше момиче, което седи във влак и гледа през прозореца на влака, като вижда река Дунав там. А харесва ли ти повече такъв тип конкурси, на които вие сте там на място, рисувате, или предпочиташ да се подготвите в ателието и да изпратите рисунката? Ами, хубаво е да пътувам, на мен ми харесва и така ми харесва също повече, да. А ти с какво участва в този конкурс? Еми, аз участвах с една рисунка, която идеята й беше една лупа, от която се виждаше една сграда в Тутракан, виждаше се Дунав и зеленина. А как се подготвяте? Рисувате тук, си подготвяте първоначалната идея в ателието или как протича една подготовка за конкурс при вас? Еми, по принцип ние рисувахме, както каза госпожата, всеки ден и за всички теми, за да сме подготвени, ако се падне на случайен принцип тема или си избираме, и се подготвихме за всички теми, за да може да знаем какво да рисуваме там. Трудно ли е така под напрежение да рисуваш на място? Еми, не. Не беше кой знае какво. Просто седнахме и си рисувахме, както тук. Не беше да се срамуваме или нещо, да се притесняваме. Просто седнахме и си показахме какво можем. С награди започна и новата 2023 година от Международния конкурс за детска рисунка и декоративно приложно изкуство «Коледни фантазии Казахстан». Има 2 първи места за Красимир Соколов и Катрин Младенова, 6 втори места и 3 трети. Елена Маролевска сподели, че все повече конкурси се провеждат онлайн, което за тях е улеснение и би дало възможност за участие в повече национални и международни конкурси. За мен лично това онлайн участие е по-лесно. По-лесно от към изпращането на самите рисунки, защото наистина на подготовката, изпращането на самите рисунки за даден международен конкурс е много трудно, защото има специални, такива специфични
разни документи, които попълваме, прикрепяме към рисунките, изпраща, всичко трябва да бъде на английски, нали? То не че на онлайн етапа не е така, но примерно попълваш една онлайн форма много по-лесно, отколкото, нали, всичко, когато става на хартиен носител, така че дано тази практика да бъде продължена. Това започна да се случва по-често след COVID, нали, периода. Но за сега не всичко е онлайн. Има и международни конкурси, на които продължаваме да си изпращаме рисунките на хартиен носител, но ако преминат така в онлайн издание, за нас ще бъде по-лесно, ще можем да участваме в още повече конкурси. Елена Марулевска благодаря на всички, които подкрепят децата.